Давай, путай го напред, бяга настрани. Върти се настрани, върти се. Върти се. Филип, върти се настрани. Давай. Скъсай му предния крак, Филип. На цели предния крак. Предния крак на Филип. Давай, удрай. Давай. Давай, точно така, давай. Върти се и предния крак. Филип, не го остави да те избутва, Филипе. Върти се около него. Върти се около него. Той е трома, сега ще мори. Дай, върти се. Върти се около него. Давай, точно така, дай, пак. Давай, предния крак. Върти се. Филипе, не го остави да те избутва. Върти се около него. Добре. Дай, върти се, Филип. Да, ще така, дай, пак. Филип, върти. Дай крак. Въртай направо. Дай, пак. Дай, пак, литай. Да се подскача. Литай. Давай, Филип. Бой, Филип. Вижай. Дай, моето уче. Дай напред. Добре. Дай. Влизай, Филипе. Добре. Влизай вътре. Давай, стей си бягал. Влизай, бе, какво бягаш? Давай. Влизай вътре. Стей си бягал. Давай, влизай. Ой, боксу удачи.